Беновска пита. Беновска продължава да пита. Политиката глупако. За властта и ГЕРБ. Един след друг министрите. Лиляна Павлова, Европа и Красен Кралев, спорт. Беновска пита. Добър ден, уважаеми зрители на канал 3 и слушатели на Радио К2. Правим това интервю на 20 октомври, непосредствено след втората серия от Източноевропейския форум Китай 16+1 в България. Мой събеседник е министърът на Европредседателството Лили Павлова. Добър ден, госпожо Павлова. Добър ден, здравейте. Какво работите вие всъщност? БСП ще беше загрижило за вас. Дали вие имате достатъчно работа? Благодаря за тяхната загриженост. Мой ангажимент всъщност се удвои, бих казала, защото освен ангажиментите, които продължавам да изпълнявам по линия на председателството, защото, както знаете, България е в тройка председателство, заедно с Естония и Австрия, ние продължаваме своите ангажименти, защото нашето трио работи до края на месец декември тази година и в този формат ние имаме свой ангажимент, участваме в заседания по всички приоритети, които работихме, така че моите ангажименти продължават до края на декември по линия на председателството, по линия на приоритетите, по които работихме и до сега. Паралелно с това, във връзка и в резултат на проведената среща на правителствените ръководители, която отново домакинствахме тук в НДК през месец юли в края на българското председателство за страните от Централна и Източна Европа, ми беше възложено от премиера Борисов и с правителствено решение да координирам и работата по създаване на глобален център за партньорство в формата 16+1 Китай и страните от Централна и Източна Европа за създаване на по-добро партньорство, по-добро сътрудничество на държавите за установяване на бизнес контакти, за установяване на сътрудничество на всички нива. Правителство. Инвестициите в региона. Власти, разбира се, инвестиции, наистина инвестиции в региона, както Централна и Източна Европа, както за Балканите, безспорно най-важното за нас, България. Какво успяхте за тези месеци да постигнете? Това е много сложен процес в този глобален форум. Трябва да се законят много правни норми, трябва да се прегледат много инвестиционни намерения. Както казвате, наистина тя е широк спектър с дейностите, по които работиме. Няколко са нещата. Първо, от гледна точка на правителствено ниво, продължава работата в формат 16+1 на правителствено ниво и на координаторите, и на политиките, които следваме, защото имаме подписани споразумения в няколко области, в редица области, в туризма, малки и средни предприятия, иновации, енергетика, най-вече в земеделието, които трябва в момента да ги реализираме на практика, така че следим тяхното изпълнение. Втората гледна точка и това, което е всъщност днешната среща, е изключително важна, тук е да подкрепим местните власти. Те да бъдат двигателя, те да бъдат мотора на сътрудничеството. Имаме рекорден брой всъщност губернатори и провинции китайски, 15 делегации, 12 губернатори, това са, бих казал, провинции с 100 милионно население. Точно това исках да питам малко с цифри. Региони, губерни, как се казва? Провинции. Провинции, извинявам се. С милионно население, с десетки милиона всяка една, някои от тях са стотици милиони. Да, всъщност те са 16 делегации, 15 провинции, но имаме 12 губернатори, които са губернатори с ранг. Не колко милиона население представлява? Най-малката е 44 милиона, голямите са по 100 милиона, така че тук говорим за един мащаб. Като цяло тези провинции формират половината от вътрешен продукт на Китай, което сами може да си представите, нали, за какъв мащаб можем да говорим. Много е сериозно присъствието тук, включително и на китайския бизнес и на китайските провинции. За нас е много важно, че ние вече имаме 22 партньорства на ниво български региони с китайски провинции. Конкретно, може ли да споменете някои от тях? София, Бургас, Казанлък, Стара Загора, Добрич. Това са едни от градовете, в които имаме не само на ниво партньорство,
като културен обмен, икономически обмен, но ние вече имаме и сериозни инвестиции, както са доставката на автобуси, в земеделието, високите технологии, Тракия, икономическа зона. Това са конкретни инвестиции, които ние имаме и се надявам всъщност в резултат на днешния форум още нови партньорства да бъдат подписани, както на ниво общини, така на ниво областни управители, надявам се и бизнес, защото след обяд правиме всъщност бизнес срещи, бизнес в четири формата, четири клъстъра, както ги наричаме. Единият е туризъм, втория е селско стопанство, третият е малки и средни предприятия и четвъртият е са индустриални зони и демонстрационни паркове. Но госпожо Павлова, на фона на многомилионни региони, които се представляват тук от страна на Китай и на брутния вътрешен продукт, който те представляват, къде е България? Тук ние не потъваме ли в китайското океан, ще го нарека, не море? И с какво представляваме интерес ние за Китай? Не трябва да страдаме от липса на самочувствие, независимо, че ако погледнем, разбира се, мащабите, ние сме сравнително малки като територия, но имаме какво да предложим за китайския пазар. Само от началото на 2018 година към момента ние имаме 10% увеличение на износа за Китай. Имаме потенциал да бъде и още увеличен износа най-вече в областта на земеделието и селскостопанската продукция, като например вина и напитки, селскостопански продукти и други, тъй като това е един необятен пазар за нас и това е само 10% увеличение, това е, бих казала, значително увеличение. Китай вече извън, като погледнем държавите извън Европейския съюз, е втория по мащаб пазар за нас. Предвид ситуацията, в която на глобалната икономическа сцена се намират отношенията Китай-Съединените американски щати, които са доста неприятни, търговските войни не са нещо хубаво, от друга страна това е една ниша. Това е един потенциал за България да се позиционираме по-добре и да се отворим към този пазар за износа на българската продукция и на българските стоки. Вашата близка сътрудничка Таня ми подсказа една крилата мисъл. Не е ли китайско, значи не е оригинал? Знаете ли, в Китай всъщност наистина се произвеждат едни от най-качествените стоки, които се продават на световните пазари. Безспорно, Китай се доказа в годините като гарант за качество тогава, когато говорим за сериозните марки. И за това и обратното. Китай в момента се опитва в максимална степен да разшири своето влияние и да разшири своите пазари към Европа и към страните и от Централна и Източна Европа, не само към Европейския съюз, но и страните от Балканите. От наша страна ние търсим реципрочност. Ние търсиме пък разширяване на нашите, разбира се, пазари и на нашия износ при условията безспорно на спазване на нашето законодателство, на европейското ни законодателство, обществени поръчки, прилагане на правилата на конкурентния пазар. Това е едно предизвикателство и не случайно това е и причината и желанието ни да създадем такъв глобален център за партньорство в рамките на 16+1, който да насърчава именно това научно-приложни обмен, за да познаваме, да се опознаем по-добре, да познаваме по-добре законодателството, да им покажем да и аналитично, но най-вече и практично какво представляват изискванията и законодателството и как по-добре техните компании да развиват своя бизнес тук и нашите как по-добре да облекчим всъщност търговските режими, режимите за съответно внос и износ да бъдат облекчени. Това е целта на този обмен и той със сигурност трябва да бъде като част от общата глобалната инициатива Европейски съюз Китай, защото през септември месец беше срещата Европейски съюз Китай в този формат и това беше всъщност заключението на срещата. Китай е стратегически партньор и трябва да развием тези отношения. Премиера Борисов се върна вчера всъщност от азиатската среща в формат заседанието на АСЕМ, Европейски съюз, азиатските държави. Отново решението беше изключително важно, независимо от предизвикателствата, това е един огромен пазар. 60% от населението, 60% от търговията е всъщност именно в Азия. Това е един огромен пазар, към който ние се стремим.
урегулирайки отношенията, урегулирайки правата в този пазар, това е една възможност, към която ние се стремим в този. Нека да напомня на нашите зрители и слушатели, че на миналия форум по време на Европредседателството 16+1 България получи 75% от предвидените за инвестиция средства в Източна и Централна Европа. И Българската банка за развитие подписа споразумение за първия транш от 300 милиона. Точно така, това ще бъде една от добрите новини и на днешния форум. Имаме и представяне от страна на Българската банка за развитие, заедно с Китайската банка за развитие. Първият транш трябва да бъде реализиран от тези 300 милиона и вече започва набирането на проекти, които да подкрепят малките и средни предприятия. Това, мисля, че е един от най-важните сектори. Не случайно днес имаме такъв панел. Подкрепа на малки и средни предприятия, подкрепа за тяхното кредитиране и подкрепа за съвместни проекти. И малки, и големи инфраструктурни, малки, средни предприятия и иновации. Това е секторите технологично развитие и в земеделието, и в другите сектори, което ще финансираме. Първите проекти могат да започнат още в началото на 2019. Премиера Борисов в своята реч, пък и вие сега споменахте, че Китай е един много желан инвеститор. Но Борисов напомни също така, че Доналд Туск наложи санкции срещу Китай. Къде се намираме ние в тази сложна дипломация? Деликатна е наистина и дипломацията, и ситуацията. Не случайно и премиера Борисов, и аз, и министъра на икономиката много ясно и категорично заявихме в своите изказвания. Китай за нас е важен стратегически партньор. За нас разширяването на търговския обмен и балансирането на търговския обмен с Китай е топ приоритет. От друга страна, като имаме три изключително важни условия, които поставяме в това. Първото условие е спазване на европейското и българското законодателство. Второто условие за тези инвестиции, това е не изискването на държавни гаранции, а е спазването на и при спазването на правилата и процедури да не се очаква правителството да дава правителствени, държавни или други гаранции и съответно да не се предоставят гаранции за изкупуване, дали ще е на ток, гаранции за изкупуване на произведена стока или единици, а те да бъдат в конкурентна среда. Това е подходът, към който ние се стремим и към който ние ще работим. Това е начинът, по който да спазиме, и това бяха и условията, които и Доналд Туск заяви, на принципа на реципрочност, на принципа на спазване на законодателството и на принципа на категорично спазване, това е другия голям проблем, който има, интелектуалната собственост. Това са трите основни, би казала, стълба, на които градим отношенията. Освен 75% от средства, които Китай посвети да инвестира в България, а те поеха ангажимент също да изкупуват и български тютюн за низане. Това може би не е точно въпрос към вас, но все пак отговаряйки за глобалния център. Кога ще започне този процес? Преговорите се водят все още в момента. Наистина това не е в моите компетенции. Преговорите продължават, тъй като те изискват специфични изисквания има към тютюна и към неговите качества и качествени характеристики. Това налага да продължат малко по-дълго. Така че се надявам, че министър на икономиката ще може да даде малко повече информация. И друг въпрос, който сигурно не е към вас, но замълчали са някакси за инвестиране от страна на Китай в нова българска атомна централа. Съвсем скоро имаше и посещение на потенциални китайски инвеститори на площадката, които правиха оглед. Но, както казах и преди малко, мога да потвърда и сега, отново ние много бяхме много ясни и категорични. Българската държава не може да даде нито едно от двете изисквания, които бяха поставени преди. Нито държавна гаранция, нито гаранция за изкупуване на ток, на произведения ток на определена цена. Това са двете неща, които нашата държава и нашето правителство съответно не може да даде и да гарантира. А на принципа на конкурентния свободен пазар, на принципа на проект, който е икономически издържан, такава инвестиция би могла да бъде направена от всеки потенциален инвеститор и той е добре дошъл, но разбира се на пазарен принцип. Така че на този принцип преговорите продължават. Имаше от китайски инвеститори. Очакваме да получим информация за техния финансово-икономически анализ.
Започнах в началото с въпроса на БСП, какво работите вие? Това беше въпрос към министър-председателя от страна на един от видните лидери на БСП Антон Кутев. Искам малко да го продължа. Каква е вашата визия? Вие отдавна вече сте в политиката и в изпълнителната власт. Каква е вашата визия за бъдещето на коалицията Обединени патриоти ГЕРБ? Виждате скърцанията в колелата между Волен Сидеров и Валери Симеонов. Виждате реакциите на обществото по отношение на изявления на Валери Симеонов за майките на деца с увреждания. И да не бъде лош пророк, сигурно очакваме още екшен. Ще започна отзад напред. Първо мисля, че и лично премиера Борисов се извини от името на правителството по отношение на направеното изказване на вицепремиера Симеонов. И аз като гражданин, като човек, като майка, не мога да приема такъв тип изказване и не мога да приема, че можем да има такова отношение към майки и към деца с увреждания. И категорично се присъединявам към това извинение, защото мисля, че това е недопустимо като отношение към хора, които имат такива проблеми, към деца в нужда, към тези, които страдат. Винаги и ние, и аз лично, и всички ние в правителството, представителите на ГЕРБ, тогава, когато се допусне грешка, тогава, когато има ситуация, дължим извинение, когато и имаме честа да и достоинството, когато има такъв проблем, да поднесем своите извинения. Надявам се, че всеки трябва и ще има морал и достоинството да поднесе своето извинение в такава ситуация. От друга страна... Само да ви кажа нещо остроумно в кавички. Сутринта, ранечко към 7 часа, се получи един имейл от Националния фронт за спасение на България, в който се коментираше случая с господари на ефира, Валери Симеонов и неговото изказване за децата и майките, на майките и децата с увреждания. В този първи имейл, защото после имаше втори, пишеше, че го праща Националния фронт за освобождение на България. Абревиатурата е Националния фронт за спасение на България. Този лапсус... Така, чувство за хумор, може ли да го коментирате за бъдещето на коалицията? Коалицията... Какво ще ни освобождават? Надявам се да не трябва да ни освобождават от нищо, но вижте, коалициите са сложно нещо. Коалициите са един сложен механизъм. Не само в България. Ние виждаме, че много коалиционни правителства и формати в цяла Европа срещат своите предизвикателства. Не отбягвайте така тънкия анализ по отношение на амбициите на НФСБ да е флагман на нови процеси. Какво ще не освобождават Националния фронт за освобождение? Нека те да кажат от какво, каква е заявката или е просто наистина технически лапсус, който... Лапсусите не са много случайни. Нали би да искат да ни освободят от Борисов? Надявам се, че не вярвам, че, има, че това е намека, но нека да кажем, че вижте, всяка коалиция е сложна организация, въпрос на компромис. Още създавайки правителството, бяхме наясно, че създаваме една, би казала, комбинация, която всеки прави компромис до някаква степен. Но в крайна сметка... Доколко е запалителна тая комбинация? Вота на българските избиратели беше такъв. Това са партиите, представени в парламента. И това беше възможната коалиция в името на това да има стабилно управление. Той има всички предпоставки да бъде, да продължи напред, ако всеки продължи да спазва и коалиционното ни споразумение, и ангажиментите, които сме поели, и общата ни програма, защото целите, които са заложени в нея, политиките и приоритетите, ако бъдат спазени и доведени до край, те имат много, много ясна цел и ясни резултати, които, както виждаме и показателите в края на 2017 година, средата на 2018 година, дават своя позитивен ефект и като икономическо развитие, и като нива на безработица, и като възможност да се повишат доходите на гражданите през увеличение на заплатите на учители и така нататък, и увеличение на доходите като цяло. Да, има много предизвикателства. Да, има много сложни ситуации, конфликтни ситуации, които се случват. Навсякъде ги има. Въпросът е да ги тушираме с разум, а не с скандали, не с битки, най-вече не през телевизора.
Един финален въпрос. 30 секунди, 40 за отговор. Вашите приятели от БСП. Клатят ли правителството? Ще има ли нови избори? Че клатят правителството, че се опитват да го клатят, това е, мисля, че видимо за всички. За тях жаждата за власт е видима и опита да достигнат до властта е на всяка цена. Между другото, един от известни... Вълхове по график с единствена цел дискредитиране на правителството. Но по-страшното е, че те вече са в тази си жажда не дискредитират само правителството. Започнаха дискредитирането на институции. По начин, по който те казват едва ли не всички са маскари. Ако утре по някаква причина те дойдат да управляват, не знам с какви очи те ще гледат тази, всяка една от тези институции, всяка една от тези администрации, как ще погледнат хората там, с какви очи ще кажат, ама до вчера бяхте маскари, за нищо не ставахте, от днеска сте страхотни и ние ще ви управляваме. Струва ми се, че се минава една граница, която не трябва да се минава. Аз бих призовала всички към малко повече смирение, малко повече разум. Трябва да си пазим държавата и да уважаваме институциите. Това е нещо. Малко след вас, в края на това предаване, ще излучим коментар на политолога Татяна Буруджиева, която е така виден представител на лявото БСП. Коментирайте кратко. Тя каза, пред БСП има само една алтернатива. Или Корнелия Нинова, или БСП. Права ли е? Корнелия пречи ли на БСП? Нямам за себе си така. Не съм политолог, анализатор. Не мога да имам това самочувствие. Не мисля, че БСП е в най-добрата си форма с тези вътрешни скандали, които има. Наличието на такива сериозни сблъсъци отвътре показва, че няма стабилност в една партия. Но аз не бих се бъркал в техните вътрешнопартийни, разбира се, проблеми и въпроси. Това е тяхно право и тяхно решение да преценят кой е техния лидер, водач и на кого трябва да се доверят. Разбира се, за мен е по-важно на уважението между институциите, включително между партиите, да не пада на ниско ниво. Трябва да се уважаваме, трябва да имаме отношение и всичко трябва да е на база аргументи и на база факти, а не на база опит да омаскариш другия самоцелно. Добре, благодаря ви много за това. Благодаря и аз. Беновска пита.